Уважаеми зрители, отново се намираме при нашите приятели в дневния център за деца с увреждания. Дойдохме тук отново да ги посетим, да ги похвалим за изявите по време на вазовите тържества, където те възпроизведоха много интересна сцена от романа Подигото. Дойдохме тук, разбира се, защото нашата медия е социална медия и смятаме, че трябва да се дава поле за изява на такъв вид деца и да се похвалят за старанието, което полагат, разбира се, и да благодарим на техните възпитатели. Сега ще разговаряме с трудотерапевта госпожа Цънцарова. Кажете ни какво правите, то дойде вече лятото, какви са заниманията на вашите възпитаници? Здравейте, добър ден и на вашите зрители. Приятно ни е да ви разкажа за нашите възпитаници, малки и големи. Те всички тук идват с огромно удоволствие, и тъй като вече летния сезон започна, освен задълженията, които имаме от сутрин до обяд и по програма, си ги вършим, вече започнахме да мислим и за летните забавления и изненади. И най-близкото нещо, което предстои, водене на басейн, но трябва предварителна организация за всичкото това, да бъдат уведомени родители. Къде ще ги заведете на басейн? Мислим на Баня, на село Баня. Водили сме ги неколкократно и те са много-много щастливи. Друго нещо, обсъждаме и правим сценария за Гласа на България, втори епизод, тъй като вече сме го правили, и всеки един ще вземе участие според неговите предпочитания и възможности. Друго нещо, мислихме да го пазим малко в тайна, но да, ще я разкрием. Те няма да казват на никой, ще ги водим някой ден до магазин Kaufland, да го разгледаме и да си напазаруваме нещо така, да си доставим удоволствие и някои лакомства, нали? Добре, а какво друго предвиждате като забавление през лятото? Може би не точно забавление, нещо по-сериозно. Предвиждаме и посещение на библиотеката в Сопот за познаване с литературата за деца, за възрастни и съответно литературно четене, защото те, малките са ученици, големите са минали по този път и всеки може да чете и да им доставим и това удоволствие. Нищо, че е ангажимент, мисля, че е едно удоволствие, нали, да, така? Госпожо Цънцарова, трудно се работи с хора с увреждания. На вас специално какво ви доставя удоволствие в тази ви работа? Ами, за трудно не мога да кажа, че е трудно. Те са много доверчиви, много чисти души и когато ги предразположиш, когато им се довериш... Имам си малък помощник, аз нека камерата да го покаже. Това е кой? Това е Асен. Винаги, когато дойдем тук, Асен проявява много голям интерес към микрофона. Да, и се справя чудесно, между другото, не само с микрофона, с ударни инструменти, полива с лейка и така нататък, до навлезнем в това. Всеки един и една малка вселена има си своите любими неща, които върши, и според това ние сме им разпределили техните ангажименти тук в центъра. Таня обича да е домакиня, тя се справя с битовите неща тук, почиства прах по мебели, полива цветя в... Какви други таланти проявяват, казвате, всеки една малка вселена? Любимите занимания на някои от децата кои са? Ами, много обичат топка да ритат, всички са много подвижни, да играят на въже. Имаме едно детенце, което в момента е на почивка, но то пък много обича да рисува и много добре се справя с това. Всички са добри художници, между другото. А Никола, той има страхотна памет. Ето го този господин зад нас. Той рецитира много хубаво стихове. Сега ще ни изрецитира след малко. Да, Ники, намисли си някое стихотворение. Добре, сега нека да приключим. Божидар, той пък много обича да работи. Не знам дали е хоби, но се справя чудесно, защото за някой... Да, а този също е голям техничар, малкия Марин. И на него много-много разчитаме в много неща. Да, поправя щупени играчки, дори и техника. Дори и техника. Малко е палав, ама му е простено заради всичко това, което го може. И така, ето, и ние
изхождайки от това, което те могат, постигаме много неща. Благодаря ви. Аз се надявам всички да имате едно незабравимо интересно лято. И сега ще помоля нашия приятел да ни изрецитира един стих. А кой ще да ни изпее една песничка? Габрелка е за това. Така си. Кое стихотворение ще ни изпълниш ти? Аз съм българче. Давай. Аз съм българче. Аз съм българче, обичам неступените лени. Българите не искам. Продавайте се на мене. Аз за Бога ти се обърна, в кое се обърнен, аз за веля. Всичко Бога с кое е и вета ти и милена. Аз се казвам Теодора от град Карлово. Теди, какво ще ни изпълниш ти? Една българска роза. Давай. Вземи в този хубав ден една българска роза. Нека тя да ти напомня с ароматния си глас за Балкана, за морето и за всички нас, всички нас.